Evet, наближава да се приземят. Няма начин. Сега се издигнаха високо, след малко сигурно ще се приземят. Няма начин. Сигурно се измериха. Те явно говорят между си. О, Иво, гледай, гледай какво става, гледай. Леле, това е невероятно. Леле. Наближават сигурно да се... Наближават да се прибират. Кълбо. Хайде, Дейв. Невероятна сила има тия малки птички. Къде толкова енергия? Ангели се спряха да правят снимки. Видя. Танцуват. Ей ги. Иво, ето, почнаха да се прибират. Ето, Иво, гледай бе, гледай. Те много бързо се скриват. Невероятно бързо. Ето. Половината се скриха. Уху! Се сгъстява или разтяга ятото. Някои пък излетяха отново. Странно, някои излетяха. Отново се върнаха. Защо? Излетяха.